Косове, мирно! Неоси, колом, марш! Уважаеми родители и гости, отново училищният звънец призовава децата на България към знание. Ние, Иляна и Бождар, ви призоваваме с добре дошли. В този чуден септемврийски ден наши гости са кметът на община Сандански, господин Кирил Котев, депутатът от 44-то Народно събрание, господин Атанас Стоянов, председателят на Общински съвет град Сандански, господин Георги Георгиев, господин Иван Терзиев, общински съветник и председател на Сдружението на хотелиерите, ресторантьорите и туроператорите в Сандански. Господин Котев, уважаеми господин Стоянов, уважаеми господин Георгиев, уважаеми колеги, скъпи ученици, драги родители и гости. След безгишните летни и ваканционни дни, днес отново всички сме заедно тук, за да дадем старта на новата учебна година. Ние откриваме новата учебна година от позицията на училището, което прие най-много ученици след основно образование в цялата Благоевградска област. Днес 155 нови ученици ще прекрачат прага на нашето училище. Ние откриваме новата учебна година от позицията на училище, което за втора година единствено от професионалните училища в цялата Благоевградска област приема ученици с интензивно изучаване на чужд език, така както е в профилираните езикови гимназии. Ние откриваме новата учебна година от позиция на единственото професионално училище в Благоевградска област, което за втора поредна година приема ученици по дуалната система на обучение. Личният ключ на знанието на ученика, който е приет с най-висок бал в нашето училище. Тази година това е Георгия Чулакова. Моля да заповядам. Рая, миналогодишния носител на ключа на знанието, ще предаде на Георгия, която първа след това ще влезе в нашето училище. Благодаря, Георгия, заповядайте в стоя и след това ще продължим. Още един път благодаря. Господин директор, уважаеми господин Стоянов, господин председател на Общински съвет, уважаеми господин Терзийски, уважаеми родители, ученици, учители, бих искал първо да се обърна към учениците.
Добре дошли отново в училището. Тук е мястото, от което се коват вашите мечти. Дерзайте, борете се и ковете вашето бъдеще. Уважаеми учители, продължавайте все така да бъдете до вашите ученици, подкрепите ги, а тези, които имат нужда от подкрепа и допълнителна помощ, подайте им ръка. Уважаеми родители, бъдете до вашите деца, подкрепите ги в изграждането на техното бъдеще. На добър час! Учителство Лъв е успешен първи ви учебен ден, а чрез него и след него и началото на новата ви учебна година. Уважаеми хин директор, уважаеми учители, преподаватели, възпитатели, драги и многобройни ученици на Земеделската професионална гимназия, уважаеми гости и по стара и утвърдена народна и просветна традиция, всички вие отново сте тук, а и ние като ваши гости да споделим заедно началото на новата година и първи учебен ден. Първи учебен ден, разбира се, изпълнен с много положителни емоции, с много положителни очаквания, с нови предизвикателства, зареден, разбира се, с, и както много умело ваше директор каза, в един от най-светлите християнски празници, с вяра, надежда и любов за една добра, успешна учебна година за любимото училище. А че тя ще бъде такава, аз не се съмнявам. Осмия професия икономист и информатик, специалност икономическа информатика. Класен ръководител госпожа Даниела Коимджива. Нека влезем в дигиталната ера. 8Б. Професия организатор на туристическа агентска дейност, специалност организация на туризма и свободното време. Класен ръководител госпожа Сашка Николова. Завладейте индустрията на свободното време чрез обучение в тази специалност. 8В. Професия техник-технолог по качеството на храни и напитки. Специалност контрол на качество и безопасност на храни и напитки. Класен ръководител госпожа Виолета Петрова. Бъдете конкурентно способни. Марш! Учебна година, бъдете живи, здрави и да бъде успешна! Да влезем като учебна!